Овцете са преживни бозайници, обикновено отглеждани като домашни животни. Овцете са изключително тревопасни. Повечето породи предпочитат да пасат трева и други груби растителни храни, но избягват по-високите части на дървесните растения. Овцете използват езика и устните си, за да подбират частите от растението, които са по-лесни за храносмилане или по-богати на хранителни вещества. Възрастните женски животни се наричат овца, а мъжките – овен или коч, а малките – агне. Домашната овца се отглежда за различни цели, като днес съществуват над 200 породи. Една от най-добрите е породата Асаф. Тя се е превърнала в предпочитана заради високия млеконадой. Тази порода се отглежда с две цели – за мляко и за месо. Тези овце са изключително приспособими към различни условия и температури. Имат силен имунитет и са устойчиви на болести. Това е порода, която не само се счита за най-високо качество млечна овца, която дава и месо с отлични вкусови качества, но и може да се отглежда по полуинтензивен и интензивен метод за по-високи резултати. Женските се агнят приблизително 3 пъти за 2 години. За година млеконадоят им е между 450 и 700 литра.
Женските овце не произвеждат мляко постоянно. Всъщност дават мляко през 80 до 100 дни след отбиването на агнето. Някои породи овце се отглеждат предимно за мляко. Породите, селектирани за производството на мляко, дават много по-голямо количество от останалите. Едни от най-високомлечните породи са лакон, източнофризийска порода, сърдинска порода и аваси. Овчето мляко е изключително подходящо за производството на сирене и други млечни продукти. Бялото саламурено сирене е традиционен висококачествен млечен продукт. То традиционно се произвежда от млякото на овце, отгледани естествено и свободно в планински райони. Неговите качества се дължат най-вече на закваска със специално селектирания щам на Lactobacillus bulgaricus, който придава специфичния вкус на този деликатесен, висококачествен продукт. Процесът на коагулация възниква в рамките на 48 часа от издояването на млякото. Когато той приключи, бялото саламурено сирене се нарязва на кубове, които внимателно се поставят в калъпи, спомагащи за отцеждането и оформянето на сиренето. След това се поставя в варели или други съдове с саламура. После се поставя в зали, където зрее. Сиренето се съхранява охладено при температура от 2 до 4 градуса по Целзий. Целият период на зреене на бялото саламурено сирене продължава до 2 месеца. При оптимални условия на съхранение, то може да издържи повече от година. Бялото саламурено сирене е най-подходящо за директна консумация, за гарниране на салати или за приготвяне на други вкусни ястия при термична обработка. Овчето мляко може да стои замразено до 1 година, без да губи от качествата си, необходими за производството на сирене. Агнешкото месо е от овца, която е на възраст по-малко от година. Овчето месо е от овца на повече от година. Както и другите червени меса, то е изключително богат източник на протеини. Овчето месо има по-силно изразен вкус и аромат от агнешкото, но е предпочитано пред агнешкото в някои култури. Често агнешкото се препоръчва за хора с непоносимост към месо. Има неповторим вкус и аромат, които го отличават и го правят търсено. Агнешкото обикновено се транжира на предна част, каре и задни части. Предната част включва врат, плешка, предни джолани и ребрата до лопатките. Задната част се състои от задните джолани и бутовете, а карето включва ребрата между предните две. Агнешките котлети се режат от ребрата, карето и областта около плешките.